Fininvest & Trade, балансов обем, определение, формула и използване като индикатор, финанси, инвестиции и търговия. Балансов обем OBV. Балансовият обем е технически индикатор за импулс на търговията, който използва обемния поток, за да прогнозира промени в цената на акциите. Джозеф Гренвил за първи път разработва показателя OBV и го публикува в книгата, издадена през 1963 година. Новият ключ на Гренвил към печалбите на фондовия пазар. Джозеф Гренвил, новият ключ на Гренвил към печалбите на фондовия пазар, панорама през 2018 година, повторно издадена. Гренвил вярваше, че обемът е ключова сила зад пазарите и проектира индикатора, за да прогнозира кога ще се появят големи движения на пазарите въз основа на промените в обема. В книгата си той описва прогнозите, генерирани от OBV, като здраво навита пружина. Той вярваше, че когато обемът се увеличи рязко, без значителна промяна в цената на акциите, цената в крайна сметка ще скочи нагоре или ще падне надолу. В крайна сметка това са чаканите от търговците сигнали. На схемата отстрани може да видите търговската диаграма в свещи и отдолу как би изглеждал балансовият индикатор според диаграмата. Ключови изводи. Балансовият обем е технически индикатор за импулс. Използваш промените в обема, за да прави прогнози за цените. OBV показва настроенията на тълпата, които могат да предизвикат бичи или мечи резултати. Сравняването на относителното движение между ценовите ленти и OBV генерира по-активни сигнали от зелените или червените обемни хистограми, които обикновено се намират в долната част на ценовите диаграми. Формула за балансовия обем. Формула. Обем при затваряне трябва да бъде по-голям от предишното затваряне. OBV е равно на OBV предишно плюс 0 при затваряне, което е равно на предишното затваряне. Отрицателен обем при затваряне е по-малко от предишното затваряне. Показателите, където OBV е равно на текущо балансово ниво на обема. OBV това е предишното, което е равно на предишното балансово ниво на обема, и волуме. Обемът последният търгуван обем. Изчисляване на балансовият обем. Обемът на баланса осигурява текущата обща сума на търговския обем на даден актив и показва дали този обем влиза или излиза от дадена ценна книга или валутна двойка или друг актив в зависимост от търгуването. OBV е кумулативен общ обем, положителен и отрицателен. При изчисляването на OBV се прилагат три правила. Те са: правило първо. Ако днешната цена на затваряне е по-висока от вчерашната цена на затваряне, тогава текущият OBV е равен на предишният OBV плюс днешният обем. Правило 2. Ако днешната цена на затваряне е по-ниска от вчерашната цена на затваряне, тогава текущият OBV е равен на предишният OBV минус днешният обем. Правило 3. Ако днешната цена на затваряне е равна на вчерашната цена на затваряне, тогава текущият OBV е равен на предишният OBV. Какво ви казва OBV? Теорията зад OBV се основава на разграничението между интелигентните пари, а именно институционални инвеститори и по-малко сложни инвеститори на дребно. Тъй като взаимните фондове и пенсионните фондове започват да купуват емисия, която инвеститорите на дребно продават, обемът може да се увеличи дори когато цената остава относително равна. В крайна сметка обемът движи цената нагоре. В този момент по-големите инвеститори започват да продават, а по-малките инвеститори започват да купуват. Въпреки че начертана върху ценовата диаграма и измерва числено действителността, индивидуалната количествена стойност на OBV не е от значение. Самият индикатор е кумулативен, докато времевият интервал остава фиксиран от специална начална точка, което означава, че стойността на реалното число на OBV зависи произволно от началната дата. Вместо това търговците и анализаторите обръщат внимание на естеството на движенията
на OBV във времето. Наклонът на линията OBV носи цялата тежест на анализа. Анализаторите търсят данни за обема на OBV, за да проследят големите институционални инвеститори. Те третират различията между обема и цената като синоним на връзката между умните пари и разнородните маси, надявайки се да покажат възможностите за закупуване срещу неправилни преобладаващи тенденции. Например, институционалните пари могат да повишат цената на даден актив, след което да се продадат, след като другите инвеститори скочат към тях. Балансовият обем е технически индикатор за импулсна търговия, който използва обемен поток, за да прогнозира промени в цените на акции. Джозеф Гренвил за път разработва показателя OIV и го публикува книгата, която е издадена през 1963 година, както беше споменато преди това. Гренвил вярваше, че обемът е ключовата сила зад пазарите и проектира индикатора OIV, за да прогнозира кога ще се появят големи движения на пазарите въз основа на промените на обема. Той вярваше, че когато обемът се увеличи рязко без значителна промяна в цената на акциите, цената в крайна сметка ще скочи нагоре или ще падне надолу. В крайна сметка това са чаканите от търговците сигнали. Използване на OBV. Отдолу е даден списък на 10-дневната стойност на цената и обема на затваряне на хипотетична акция. Ден първи. Цената на затваряне е равна на $10, обемът е равен на 25 200 акции. Ден втори. Цената на затваряне е равна на $10.15, обемът е равен на 30 000 акции. Ден трети. Цената на затваряне е равна на $10.17, обемът е равен на 25 600 акции. И така нататък, докато стигнем до 10-я ден, цената на затваряне е равна на 10,21 цента и обемът е равен на 27 500 акции. Както може да се види, 2 дни, 3, 6, 7 и 9 са дните нагоре, така че тези обеми на търговия се добавят към OBV. Дните 4, 5 и 10 са дни на спад, така че тези обеми на търговия се изваждат от OBV. На 8-я ден не се правят промени в OBV, тъй като цената на затваряне не се променя. Предвид дните, OBV за всеки от 10 дни ще бъде, както следва по-долу: ден първи 0, ден втори 0 плюс 30 000, ден трети 30 000 плюс 25 600, четвърти ден 55 600 минус 32 000 и така нататък до ден 10, когато 92 600 минус 27 500 ще бъде 72 100. Това е схемата, по която се движат обемите на търгуваните акции през 10-дневен период. Тая схема може да бъде приложена за всяка една ценна книга или актив, с който се търгува на борсата. На вас това няма да ви се налага да го изчислявате, просто защото това ще се прави от индикатора. Вие ще виждате просто кривата на движение на обема според цената отдолу под индикатора. Балансовият обем срещу натрупване или разпределение. Обемът на баланса и линията на натрупване и разпределение са сходни по това, че и двата са индикатори за импулс, които използват обема, за да прогнозират движението на умните пари. Тук обаче приликите свършват. В случай на балансов обем той се изчислява чрез сумиране на обема в деня на нарастването и изваждане на обема в деня на спад. Формулата, използвана за създаване на линията за натрупване и разпределение, Accumulation Distribution, е доста различна от показаната по-горе в OBV. Формулата за акумулация и дистрибуция, без да бъде твърде сложна, е, че тя използва позицията на текущата цена спрямо нейния скорошен диапазон на търговия и я умножава по обема за този период. Хубаво е при търговия да се следят и двете линии, това дава по-плътна и по-обемна информация. Ограничения на OBV. Едно от ограниченията на OBV е, че той е водещ индикатор, което означава, че може да създава прогнози, но има малко неща, които може да каже за това, което всъщност се е случило по отношение на сигналите, които произвежда. Поради това той е склонен да произвежда фалшиви сигнали. Следователно може да се балансира чрез изоставащи индикатори. Добавете линия на подвижната средна към OBV, за да търсите пробиви на OBV линията. Можете да потвърдите пробиви
пробив в цената, ако индикаторът OBV направи едновременен пробив. Друга бележка за внимание при използването на OBV е, че голям скок в обема за един ден може да отхвърли индикатора за известно време. Например, изненадващо съобщение за печалби, добавяне или премахване на индекс или масивни институционални блокови сделки могат да доведат до срок или спад на индикатора. Но скокът в обема може да не е показателен за тенденция. Среден дневен обем на търговия. Средният дневен обем на търговия, ADTV, е средното количество акции, търгувани всеки ден за дадена акция. Това може да бъде полезен показател, тъй като високият или ниският обем на търговията привлича различни видове търговци. Търговците и инвеститорите могат да използват ADTV за оценка на ликвидността, анализ на волатилността, оптимизиране на използването на сделките и управление на риска. ADTV може да се използва заедно с OBV и други индикатори за оценка на активността на пазара. Не само може, но и е необходимо да се правят сравнения между двата, за да се получи по-ясна картина за случващото се. Разлика между OBV и тенденцията за обем цена. Обем ценова тенденция VPT е подобен на балансовия обем по това, че измерва кумулативния обем и предоставя на търговците информация за паричния поток на ценната книга. Но докато OBV разглежда обема само според това дали затварянето е било по-високо или по-ниско, VPT гледа колко по-високо и колко по-ниско е било. Това помага да се определи посоката на цената на ценната книга и силата на промяната на цената. Балансовият обем води или изостава. Балансовият обем е водещ индикатор. Той произвежда прогнози, но не предоставя конкретна информация какво точно се е случило и защо. Това може да доведе до грешни интерпретации. OBV трябва да се използва заедно с изоставащите индикатори за по-добра ефективност, както беше споменато малко по-горе. Долният ред. Балансовият обем OBV е технически индикатор, който измерва положителния и отрицателният обемен поток и анализира посоката на търговия. Показва се като един ред, който може да предостави информация за намеренията на пазарните играчи, която инвеститорите могат да използват, за да вземат решение за търговия и да определят къде да купят или продадат актив. OBV обаче не предоставя конкретна информация за финансовия актив, което може да доведе до погрешни тълкувания. Следователно, търговците трябва да балансират OBV, като използват изоставащи индикатори. Дребният шрифт Fininvest and Trade ви моли и ви препоръчва да бъдете напълно информирани относно рисковете и разходите, свързани с търговията на финансовите и стоковите пазари. Това е една от най-рисковите инвестиционни форми. Бъдете подготвени, търпеливи и внимателни. Ако решите да инвестирате, направете го първо на хартия с виртуални пари. Fininvest and Trade иска да ви напомни, че данните, съдържащи се в тези презентации, не са публикувани нито в реално време, нито са пазарна точно. Всички цени на акции, индекси, фьючерси, сигнали за покупка, продажба и цени са индикативни и не трябва да се ползват за търговски цели. Освен това, те не се предоставят от борд в реално време, а по същество са учебен материал, така че цените се различават от действителната пазарна цена, както и от пазарните условия в реално време. Fininvest and Trade или всеки, който е свързан с Fininvest and Trade, няма да поеме никакви отговорности за търговски загуби или щети в резултат на използване на пазарна информация, съдържаща се в тези презентации, включително данни за котировки, графики и сигнали за покупка, продажба или друга пазарна информация. Fininvest and Trade предоставя информацията в тези презентации само единствено с учебна и познавателна цел. Ако презентацията ви е харесала и смятате, че би могла да ви е полезна и да ви помогне за изграждане на стабилни лични финанси, ние се радваме да ви помогнем. Ако желаете, можете да се абонирате за канала Fininvest and Trade, ударете една камбанка или дигнете един палец. Така и други ще могат да си помогнат за напред.